Здравейте, ще ви покажа няколко снимки на Васил Левски. Първата е в униформата си на първата българска легия от Букурещ през 1868 година. Тук е портрет от 1870 година. Тук художникът е Петър Вълчев. Тук художника е Руска Маринова. Тук е портрет от 1870 година и да не забравяме, че той е създател и ръководител на вътрешната революционна организация. Тук в Букурещ през 1872 година, това е последният му портрет, по който е търсен от турската полиция. Тук участниците във втората българска легия, Васил Левски е на първия ред, втория от дясно на ляво. Фотографията е от края на 1867 година или началото на 1868 година в Белград. Тук е обесването на Васил Левски. Художника е Борис Ангелушев. Тук Васил Левски, брат му Христо Иванов Кунчев и Христо Иванов Големия. По време на втората българска легия фотографията от края на 1867 година или началото на 1868 година в Белград. Тук е залавянето на Апостола. Художника е Никола Кожухаров. Тук е Васил Левски преди турския съд. Пред турския съд. Тук Васил Левски основава революционния комитет. Художника е Васил Стоилов. Тук паметникът на Васил Левски в Карлово. Скулптура е Марин Василев. И последната снимка, паметникът на Васил Левски в Ловеч, скулптори Георги Гергов и Илия Илиев, Димитър Димитров и Иван Кисяков. Благодаря за вниманието.